Морис бяха най-добри приятели, неразделни, но също като своите дядовци Петър и Макс. Славни колоездачи, легендарни победители във велосипедните състезания от близкото минало. Живееха на двата бряга на езерото Папион високо в планината. Името на езерото се дължеше на формата му. Погледната от птича поглед беше досущ като папионка. В средата тясно, а от двете страни широко. От едната страна на възела на папионката, т.е. на мястото, където брегът се вдаваше в езерото, бе разположено грачето Топливо, където живееше Проп. Домът му се намираше до сами водата. На срещуположния бряг пък, живописното градче Смърчов рай, беше къщурката на Морис. В ясни дни Проб спокойно виждаше дома на своя приятел, но често се случваше високопланинските мъгли да го скрият зад сива завеса, която се стелеше със седмици и пропускаше само от блясъци от светлинките на уличните лампи в Смърчов рай. Ако речеше да иде на гости на Морис по суша, на Проб би му се наложило със седмици да върви през непрестъпни... Не пак да го кажа, нали? Кажи го пак. Ако речеше да иде на гости на Морис по суша, на Проб би му се наложило със седмици да върви през непристъпните скали и гъстите смърчови гори около езерото и да прекоси поне няколко от заледените му притоци. За да избегнат тези обиколки, дядо Петър и дядо Макс бяха издигнали изключително причудливо транспортно съоръжение през тясната водна ивица между двете градчета. Описваха го като велосипедна трамвайно-лифтова връзка. Но това име беше твърде дълго за жителите на двата бряга, затова всички наричаха съоръжението P-Max, по имената на създателите му. То се състоеше от два велосипеда, две релси и система от въжета над водата, поддържани от здраво забити в бреговете гради. Преди да тръгне към Смърчов рай, Проб освобождаваше заключващия механизъм на велосипеда и пъргаво го яхваше. После настъпваше здраво педалите и гумите засвирваха по металната релса. Нахлузеният на обезопасителното въже железен пръстен придържаше велосипеда в изправено положение по време на пътуването над водата. С упорито въртене човек можеше да стигне до другия бряг за има няма 5 минути. Фасулска работа. Разбира се, трябваше да умееш да караш колело. Но какви внуци на дядовците щяха да бъдат Проб и Морис, ако не можеха точно това? В ясни дни Проб спокойно виждаше дома на своя приятел, но често се случваше високопланинските мъгли да го скрият зад сива завеса, която се стелеше със седмици и пропускаше само от блясъци от светлинките на уличните лампи Смърчов рай. Чакай. Тихо!